Едни голями сладури, много свежи, много организирани и искам да кажа, че това е може би за първи път такова мероприятие в СМГ се организира на бивш випуск, които да направят такова честване. Това е нещо уникално и поздравявам този випуск, защото наистина показаха, че са едни страшни хора. Прекрасни сте випуск 2005. Това ми е първият випуск. Вие бехте по-скоро като деца, истински деца и това е хубаво, защото в нашия човешки живот детския период е най-добрият. Знам кой открадна контролните под носа. Един от най-добрите випуски, на които съм преподавал, с супер качествените. И сега са качествени децата, никой не оспорва, обаче това, което главно ги отличаваше, е любознателност. Търсехте причинно-следствените връзки, което е много характерно за нашата наука. Питахте, интересувахте се. Красиви, сексуални, жизнено какво любиви, жизнено утвърждаващи и мъка, и радост, и щастие, всичко делихме заедно. За дневника знам кой открадна и той си го знае. Бях класна. На кого? На 12 Б. Да бе, спомням си как бяхте там една петорка от едно немско училище. И как не искахте Колев да ви е учител по математика? Помня, че бяха много хубави. Разбира се, че всички бяха хубави, но момичетата бяха специално за този клас избрани. Бяхте старателни деца. Понякога не ме слушахте много. Кариерата ми до момента нямам такъв клас избягал от част по химия. Всички са тук. В 12 клас много отсъствахте. Кой отсъстваща много? И ми сигурно. Никой. Но и естествено всичко е било свързано с господин Колев, който ги передашал на поразия и аз обикновено ставах като стена между тях, който ги обичал много и който най-накрая, знаеш какво е било, как завършихме всичко. Той, когато ходили на походи, например, той им разрешава да донесе в раницата цялото питие. На най-високият върх, когато се качили, той тогава това питие изливал публично. И те се получавали, какво получавали? Сърдечни пристъпи и така нататък. Час учениците се държат лошо. Обаждат се не своевременно. И най-накрая един от тях нещо казва, не кой знае какво по-различно от другите, обаче в мене се е натрупал ахилов гняз. Имам желание да изхвърля ученика през прозореца, но изхвърлих само раницата му. Защото той се беше приготвил да си тръгва 3 минути преди края на часа и смяташе, че вече е междучаси. И оттам нататък с този клас се спогодихме изключително добре, като ставаше напечено положението. Те викаха затваряйте прозорците, аз казвах отваряйте прозорците, щетите ще са по-малки. Един искам си спомням с един ученик от випуска, бяхме на зимни математически състезания във Варна и беше към 11 часа, 12 часа беше изчезнал някъде. Беше 12 клас с госпожа Шаркова ходихме да го търсим. Мисля, че Борис се казваше, не беше от моите ученици от ВГ клас, мисля, че от тази клас беше, но си спомням, че като се прибрахме, той се беше върнал и госпожа Шаркова такъв бой му сложи, че направо още ми е пред очите. Направо го спря от бой. Той само се криеше и казваше, нямате право да му удряте, нямате право да му удряте. Обаче тя го разбира той, защото действително не беше лесно по цялото крайбрежие да го търсим по баровете, нали, цяла нощ. 3 дена ме нямаше и след това дневник също нямаше. И се откри дневника, но аз знаех кой се разхожда в вид достопочтен вид. Той винаги в костюм с вратовръзка и всички врати отворени. Аз мигвам контролните тук и след това ги няма. Бяха много пъргави в ръцете. И контролните изчезнаха и мислиха, че ще се разстроят. Аз бях искрено благодарна на Иван Панев. Бързо написах двойки на всички. В началото, като млад учител, веднага се пробвахте, нали, да минете по най-малкото съпротивление. Да, може би успявахте някой път, но повечето пъти удряхте на камък, ми се струваше. Излизайки от тук, въпреки че според нашите стандарти не всички са еднакво подготвени,
Там, където отиват, те се оказват най-добрите. Една колоритна личност, Г-клас Цветан, много такъв. И като се срещнах преди 4-5 години, аз едва ли не имах съмнение дали е завършил, той викам, аз съм докторант, господин. Имаше така определени хора, които с дисциплината създаваха проблеми. В край на краищата обаче, като си направихме равносметка горе-долу и като се огледахме при завършването, се оказа, че може би един от най-сплотените класове. В Ф клас имах само едно момиче и кое беше едно момче. Аз сега ще ги позная. Евелина и Христо. Да. Христо беше много силен, не знам нищо за тях. Марта въобще с математиката беше скарана като пианист. Толкова си може. Не стреляй по него, но поне беше такава инициативна за всичко друго, не свързано с математика. Като тая Васека Манджа мелодия. Имаше една красива девойка, която в 11-12 клас, когато започвахме да се питаме какво ще правите след Софийска математическа гимназия, къде ще учите, винаги казваше, че ще учи в университета, за да стане учителка, и аз все чаках да й мине. И не й мина, в момента ми е колежка. Борислава Панчева, вече наша колежка, достойна. Още от 8-ми клас се спомням, че така имаше голямото желание да преподава английски, то нека да е точно в СМГ. Да се стремят да живеят така, както те си искат. Доколкото може. И където може. Най-важното обаче е да запазят приятелствата и връзките помежду си. Защото все по-трудно става да се намерят качествени приятели. Ако нещо съм ви причинила, извинявайте. Ако съм ви нанесла тежки душевни травми, също извинявайте. Аз ви благодаря, защото покрай вас се принудих да придобия много нови знания. Например, компютърни умения, да мога да се ориентирам в различни сайтове и освен глупостите в интернет, да намирам и неща, които са полезни. Бяхте много диви, много енергични и се надявам тази енергия сега да ви помага в живота. Също искам да благодаря на Ивайло Пашов, който така се зае с организацията на алумни организация за СМГ. И искам всички, които ме чуят, да се включат в това нещо и да може да участвате в живота на СМГ, макар да сте различно и на друго място от него.